Our team is developing use case related to e-health and well-being area of application. The technology we provide and services we provide allow remote diagnostics related to health diseases of the patients. The services allow 24 hours observation and as well analysis of the cases based on real data collected. Also, the services allow to position the patients and also to send alerts both to patients and to the doctors. The medical center allows the collected data to be analyzed carefully and to provide potential diagnostics, which of course will be approved by the doctors. За мен топикса на самата система е следното, че ние може да наблюдаваме когато един човек е в прединфарктно състояние и кога един човек е застрашен от това да му спре сърцето поради нарушение на сърдечния ритъм. Това мониториране дава възможност да се върне доверието на пациента в лекара, поради това, че той е 24 часа наблюдаван и другото нещо е, че сигурността, че когато нещо ти стане, това нещо може да се наблюдава от специалист и ти можеш да бъдеш прият в болница в рамките на следващия час-два, което ще намали не само смъртността от инфаркт на миокарда, но и неговата заболеваемост.